Уловили сме опасен експериментален екземпляр. Къде е той? Измъква се. Опитва се да намери патрулните кораби. Той, взе червения. Каква грозна планета е хваната на прицел. Падеща звезда! Пожелавам си приятел. Истински приятел. Какво е това? Този май. Колко е сладък и пухкав! Той е твоя отговорност, ясно? Обещаваме. Се запознаваме с Стич. Слез оттам! Не! Укроти го! Хей, какво правиш? Без кучета на масата! Наистина ли е куче? Да! Гадост! Няма да го задържим! Охана значи семейство. Семейство значи, че никой не изоставяме. Или забравяме за... Стич лош. Понякога семейството не е идеално, но не значи, че не е семейство. Семейство. Почти. Не мисля, че това е за пиене. Агент Кобра Балонче, да заловим синьото куче. Не, чакай! Лило и Стич. Не! Остави го! Ще броя до 3, Стич. 1... 23 май само в кината. Дублиран и субтитриран.